И здравейте на всички, аз съм Александър. И днес ще ви покажа една моята чисто нова книга, Дневникът на Ниндерандил Родрик Командор. Така, вече съм ви казал за писателя, това е втора част. Да. И пак тук отзад има картинка, както на първа част. Така, и тук отстрани има. Аз разбрах, че според лицето на корицата такова има и отстрани. Ето сега ще ви покажа една 8 книга. И така. Да, това ми е новата книга. Ето вътре. И между другото искам да ви кажа само, че ето този герой. Ето този герой постоянно се мени във всяка книга. Тук е този. Във втора книга е този. А в 8 книга е тази. Да, тъй че само да информация. Да, ако чуете, тази песен аз съм я пуснала. Тук пише да, каквото пише на първата книга. Понеже е много трудно тази първата дума да се прочете. И да. Тя е синя. Първата е червена, втората е синя, 8-та е зелена. Между другото, трета също е зелена, обаче е тъмно зелена. Така, и тази вече попълва точно постепенно. Искам само да ви кажа, че ще ви купуват и скоро Хари Потър и Стаята на тайните. И тук се мени постоянно картинката. И да, това беше всичко от мен. Надявам се видеото ви харесва. Дайте палец нагоре, абонирайте за канала и гледайте другите ми видеа. Коментирайте, споделяйте с приятели и чао!